After 1,000 years, the mists have finally cleared to reveal Albion, the land of myth and magic beyond the sea. Сигнализирай ми, ако някой се появи, да направим бърза маневър в обратна посока. Маневър. Кажи. Ще съм много фаст. Ще съм fast as fuck, boy! Back in the old world, a king who rules with an iron hand longs for Albion's riches. Ей, ако си тия. О, това не е добре. О, фак! Ми добре, Пичи, Пепи. пичи. Приятно ми беше. He summons adventurers to claim the land. Hoping to escape their grim lives, many follow, dreaming of a bright future in Albion. Не видим ли станали влезнал територията? Не махме към другата страна. Аз ще чакам малко, обаче те влезнат в мен. А не са. Че сега ще влезнат. Те ги влезнаха. Сега ще му те бъдете, какво да направим, ми кажи. But the journey across the sea is long and dangerous. And only the most daring cross successfully. Не знам, тук има такова. Има лънски пътища. Не. Fuck off. Those who make it arrive at the shores of this magical land, from where they immediately begin to craft, trade, and conquer. Ти къде си? Изглеждам ли като човек, дето знае къде е? Къде си, бе? Мисля, аз съм още първото такова на авато. Излезе ги да не убиваш. С малко ще излезе. Чакай, че ма чака много време. Дали мапа чакам 10 минути отблънка? Не си чак толкова скъп. Дали мапа чакам 10 минути отблънка? Не си чак толкова скъп. Добре. Излезнах в Deep Wood Cove. Абе, майко! Ти си голем смутаняк, заклевам се, брат ми. Точно това, бе. На вратата ме чакаха 4 човека. Единия с вълк, другия с гарван. Смешно съм. Си къде си? Айде, умрех. Да, умрех, убиха ме. 6 човека ме убиха. You are among these adventurers. Head out and forge your own destiny in Albion. След като толкова позорно умрях из поляните, реших повече да не излизам на този етап, защото съм беден и нямам и геар. И затова се впуснахме в малко битки на арената, където нищо не мога да загубя и евентуално мога само да спечеля. Вие докато сте в Shifter форма, аз не мога да правя да ми пиша. Мен малко ми свърши маната, тук ще ме бият. Трябва да бие, кажи, скъсвам. Хей! Нево. Ба, то вълк. Помощ, къде е хилъра? Вълка има стип.
Защо не е хил, бе? Какво ме сипа, бе? Бате още. То шейпчифтър вълк направо троши глави. Приби хилът. Огдол. Ма ми трябва помощ. Той не ме хилва мене въобще, бе. Не те харесва. Името ти е някакво зловещо. Името ми е много пекти. Аз го харесвам, той обаче не го харесва. Аз много демидж. Не, аз имам много HP, той не мога да ме хилне толкова много, май. Или? Как се Стигна до отнеща? някакъв изот, защото казвам нещата. Не знам, точно ще ме хил в тепа. От се пере с камъка. Нямам манна, което е много лош проблем. То няма хубав проблем, ама това е проблем. Изсипало беше. И за добро. Аз съм много прав иначе. Почна да ги... Ай с това W мога ги затварям на камък. А 6. Е, така прави, гледай. Цак, и те не мога минат тотално. Откачат от стената. Не ходи там, че си сам. Ние сме горе на центъра. Гледате ли? Това да ми. Нямам манна за такива изпълнения. Нямам никаква манна вече. Мога гирчкам само на бейси стаки. Но това и помага. Затворихме ги, няма къде да излезем за сега. Прибийте като кучи. Имах манна да правя демидж ще. Аре бе, бате, какъв конектин проблем по средата на файта ще ми дадеш, бе? Бихме. Направо ги съсипахме, че усетили как ги гадаличкахме по дупките. Знам, че не се личи, но ние сме ветерани на тази игра.
Буквално имаме месеци на нея, може би вече и години. Но понеже ни стана скучна, я бяхме спрели за известно време. И наскоро отвориха нов сървър. Европейски. До сега имаше само американски и след това имаше и азиатски. Но вече има европейски за нас. Понеже да си направим играта една идея по-интересна, решихме да изпълним за първи път Iron Man предизвикателството. Може би най-гадното предизвикателство в тази игра.